намериха, да кажем, незначителен брой цигари без акцизен бандерол. 5 са кутиите. Значи, разберете, в нашата практика много често се случва това нещо. Да имаме сигнал за нещо и той да не се потвърди. След приключване на процесуално-следствените действия, хората бяха доведени в управлението, бяха им снети обяснения и освободени по съответния ред. При пристъпването към автомобила, служителите, които осъществиха задържането, ясно и високо оповестиха, че става въпрос за служители на МВР, след което поканиха и двамата да излязат от автомобила. От страна на мъжа това не последва като желание. Неколкократно бе поканен да си разкопчае колана. Той така едва ли не се хвана за другия си колан. Физическа сила беше употребена до толкова, доколкото служителите, които задържаха лицето, го изведоха от автомобила. Господин Начков имаше възможност и прочете определението на съда. Той го прочете лично. В мое присъствие, присъствието на поемни лица и присъствието на още много служители. Пораженията върху бялата врата. Това е вратата, за която те в началото категорично отрекоха, че имат ключ и в последствие се оказа, че имат ключ. Значи вратата не е разбита. Демонтирана е долната част на вратата, която представлява пластмасов или полиестерен панел. Доколкото имам информация, говорим за съхранение на акцизни стоки в големи размери в магазин в Стрелбище. Стопанисван от тях. Цигари. Настоящото досъдебно производство. Извършената проверка на адреса са рутинни действия, които се извършват спрямо страшно много хора. Ако ние сме превишили правата си, ако ние имаме неправомерно използване на физическа сила, всеки си носи отговорността за това, което прави във всеки един момент. Уточнение за 2009 година имахте много коментари на всичко, което чухте. Да, бандеролите на цигарите. И тъй като аз имах рекламен стилаж на една фирма за цигари, те ме задължава да им поддържам целият асортимент. Пък целият асортимент съответно не го продавам. И ми бяха останали някъде около 4 стека сборни такива кутийки от различни марки. И тези 4 стека не съм ги била изложила да ги продавам, били са отдолу и чаках от фирмата да дойдат да ги подменят или по някакъв начин да ме компенсират. И си стояха. И тогава, 2009 година, август или септември, не си спомням, аз, мъжа ми и дъщеря ми бяхме на почивка, те нахуват в магазина, тогава е била дъщеря ми на работа. Нахуват пак, не знам, 7, 8, 9 човека качулки, почват да правят обиск на магазина. Имате отношение. Не, тогава за първи път се сблъсках и дъщеря ми тогава получи жлъчна криза и в болници лежа. А как завърши? Тези 4 стека. И тогава са били 20 човека. И тогава завеждат дело срещу мъжа ми. Въпреки, че по никакъв начин не е участвал, но тъй като е управител все пак на фирмата, завежда дело срещу нас, което се точи до миналата година, май месец. Как да завърши? Да, като наказателно дело. Оправдан ли е? Да, оправдан е и даже нямам в момента координати на адвокатката, която водеше това дело. Взеха телефони. Защото те му взеха телефоните и няма как да се свържем. Тези цигари са мой един приятел преди месеци, даже и година ми ги донесен, тъй като пушам малко. Си ги пуших, отварих примерно една кутия, мога да я пуша една седмица, един месец и си ми бях останали тези 5 кутии, дори ги бях забравила. Тази история с Фейсбук, дали не е нелепа или в смисъл, че ти ли си автор на тази страница? Вече имам огромни подозрения, че има връзка. Защо пък да го направят, за да стане такъв скандал, че семейство, което поддържа... Както направиха за назидание на всички във Фейсбук, обвиниха го, че насаждал расизъм, че е подбуждал хората към насилие. Какво направиха с момчето, осъдиха го за няма нищо? Ти член ли си на някаква младежка опозиционна организация? На нищо не съм член, на нищо. Да включим шефа на СДВР. Валери Йорданов е поискал реплика. За да го чуем. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Дали може да коментирате, защото по това, което ни разказват тези хора, е доста неприятно, ако някой е блъскан и ритан и то след като вече е с белезници. Това е един от моментите. В къщата ти с... очите ми все пак. Още вчера обясних, че по случай съм разпоредил проверка, която трябва да приключи в рамките на 10 дни и ще бъда безкомпромисен, ако наистина се установи, че
служители на МВР са действали не както трябва. Вие на кого Кажете ми вярвате? сега, тази акция успешна ли или не е успешна? Изобщо някакви сигнали сте имали, че в техния дом се съхраняват стоки, акцизни, какво? По какъв сигнал работехте да се стигне до 20 души да заловят 5 кутии цигари? Сигнала искам да кажа, че е достатъчно достоверен, след като е образувано досъдебно производство и е дадено разрешение от съда за извършване на претърсване и изземване. Както вече знаете и вие, в адреса не бяха установени такива количества, за които бяха по сигнала, но това е вече друга проверка, която извършваме по какъв начин и по каква причина сигнала не се Провал ли е това обаче? Провал ли е, което се случва реално като крайен резултат за МВР? Имаше вчера реплика, мисля, че от шефа на второ полицейско управление. Така си действаме по принцип. Имаме много такива случаи. Вижте, това е проверка на сигнала. Пак казвам, сигнала не се потвърждава, но тъй като се коментира действията на служителите, пак казвам, мисля, че МВР и специално ръководство на Столична дирекция е доказала, че при наличие на данни за нерегламентирани действия от страна на служителите, такива служители понасят своята дисциплинарна отговорност, включително и на уволнение. В случая не мога да коментирам дали е точно така или не. Запис има ли там от околните? Една версия, от околните сгради има ли запис? Искам да обърна и нещо друго. Може ли само да кажете, извинявайте, запис има ли от околните сгради, които вероятно имат охранителни камери? Не. Няма такива Какво записи. искате да обърнете внимание на нещо друго? Искам да обърна внимание, да ви помоля да не се политизират тези полицейски акции и да се хвърля вина по някакви сайтове там и така нататък, които казах и онзи ден, че за първи път чувам за тях, но това най-често човек трябва да бъде информиран. И аз не вярвам, че ще тръгнете да отмъщавате заради Бойко Борисов на едно семейство, защото дъщерята е направила фейсбук страница срещу Бойко Борисов, но така ли иначе има много въпроси, които са натрупани. Има да си има право да си каквито иска сайтове да си прави, това е нейно право и не трябва да уважаваме правата на гражданите. Нейно право. Въпросът е, че има много въпроси, които са натрупани за работата на вашите служители. Кога ще излезат резултатите от тази проверка? Евентуално извинения ще получи ли това семейство, ако се окаже наистина, че им се е случило всичко това, за което те твърдят. Аз не знам защо им вярвам, защо да си измислят. По какъв повод да си измислят? Резултатите от проверката, когато приключат, ще ги коментираме. Ако се докаже, че наистина нашите служители са превишили правата, аз лично ще отидем да се извина в Мироняне. Ще отидете, защото имаше случай в Кърджали, помните, много неприятен за МВР. Сега се питам дали ако МВР проверява самото себе си, защото той инспектората е към МВР, ще има интерес да признае грешка. Предложете тогава, може би Министерството на здравеопазването да направи проверка при нас, аз нямам нищо против. Добре, наистина чакаме резултатите от тази проверка и разбира всичко, което ще направи Вие очевидци си казвате, че има. Нека да ги призовем. Това се случва в 10 часа сутринта пред централния вход на Илиенци, пред офис на една от мобилните... На Мобилтел. Какво могат да кажете очевидци, че удрен той... Ами в една от медиите аз видях интервю с някакъв възрастен човек, който каза, да, биха го, но това беше за секунди, въобще не си спомням в коя медия. Вие искате очевидци да ви се обадят, за да могат да подкрепят тезата ви. Разбира се. Бих искала, да, наистина. Добре. Защото не съм сигурна камерите дали са заснели, дали не са заснели. Ние сме подкрепени от медицинското, Оказва се, да, медицинското. Така че... Но просто очевидци да кажат... Определено сам не се е набил на попът. Знаете ли какъв скандал ставаше? Има желание, доколкото разбираме, ще направим връзка дори с премиера. Нещо искате ли да му кажете, срещнете с него? Възмутена съм от самия начин на техните акции, защото аз не съм единствената жертва. И не са 20 човека, а са 25 над 30 човека дъщеря ми, която е била вкъщи и ги е развеждала от стая в стая. Той само слага, качулките слага и от втора район. А същия този Красимир Кръстев, шефа на второ районно, нито аз съм го видяла, нито мъжа ми, нито едната ми дъщеря, нито другата ми дъщеря, нито приятел е. Просто, освен ако е бил с маска. Но аз такъв човек не видях, нито на Илиенци, нито в нас. Въобще този човек не го видях. Ако ви се извинят, ще приемете ли? Какво ще ни компенсира повредите в къщата? Стреса най-вече. А на мене боя с какво? Да, а стреса... С извинявайте, така ли да бъде? Аз не получих обяснение, читаво, нито в къщи, нито в второ районно, като ни закараха 2 часа стоях, никой не идва да ми даде някакво обяснение, защо съм там. А за извинение въобще да не говориме. Не бихте приели дори извинение. За какво ме е това извинение? По какъв начин ме По какъв начин, да? Да прочете заключението на съдебните медици, всъщност съдебен лекар, доктор Христов,
При прегледа на Петър Начков се установи кръвонасядане на горния клепач на дясното око, кръвонасядане в областта на двете гривнени стави, кръвонасядане на десния крак, охлузване на двата крака. Бойко Борисов е на телефона и ще разберем какво има той да ви каже на вас, може би на зрителите, може би на нас. Добро утро, господин премиер. Добър ден. Стана скандал, не знам дали е вид в повече, но със сигурност ви вълнува. Ако действително права на граждани са били погазени по груб начин и по начина, по който те твърдят, че е станало. който ни разказват. Вълнуваме непрофесионалното водене на полицейската операция, за което още днеска ще поискам няколко оставки и всички, които са ръководили тази така наречена операция, трябва да си заминат не след проверка по надлежния ред. Чии оставки ще поискате? Сега чакам министъра да дойде и се надявам до обяд да ги оповести. Значи, вие сте разбрали, че тези хора са прави, така ли? Вие сте разбрали, че тези хора са прави, за да имате Аз не искам да коментирам какви сигнали имат, кой е прав или не е прав. Ясно, и МВР Не може да отиваш... Но... Ало. Не можеш да отиваш? Не можеш да отиваш видно жена и мъж, които не могат да окажат съпротива, да ги арестуват 20 души, 25, с маски, да ги свалят по земята, след като спокойно могат да отидат двама души. Добър ден, столична дирекция, елате в автомобила, ето ви надлежния документ от съда, отиват, проверяват, нямаме ключ от вратата, викаш поемни лица, изчакваш, ако не отворят, тогава има ключари в МВР, отварят, влизат, проверяват. Тогава какъв е този маниер? Може би е повторение ремейк на ситуация от Кърджали, където МВР се бранеше много упорито и дори от парламентарната трибуна се приписваха допълнителни вини на семейството, където влязоха малко по-бързичко. Дали не е маниер, дали не е тенденция това да се случва, като липсва наказание на едно ниво, после се умножава и в други семейства. И именно, понеже понеже България се разбира само от уволнение, по този начин трябва да се действа. Аз не искам да оправдавам това семейство. Дали са, дали не са, има хора, които трябва да докажат. Начина, по който се провежда операцията. Или както при бившия военен министър. Не можеш да отидеш да му кажеш, ти си престъпник, лягай долу. Може, стана, случи се. И това е силата и на прокуратурата, и на Министерството на вътрешните работи. Да му вярват хората, те трябва да действат по-различен от този начин. Колко високо ще стигнете в искането на оставки? Тази жена спокойно могат двама полицаи да отидат и да й връчат документите, че трябва да ги проверят. Нито е нужно да правят този цирк там пред хората, нито е нужно да ги карат с белезници в къщите им, да им се смеят комшиите. Абсолютно нищо не го налага. Всичко ли в тази държава и в един момент излиза, разбирате ли, един момент излиза, че заради това, че е имал някакъв сайт. Че има група срещу Бойко Борисов. Господин Семов или Яне Янев ги приех на другия ден след изборите, без да им се сърдят. Всички ли права на граждани, господин премиер, ще бъдат гарантирани тогава, когато стане скандал през медиите, когато това удари и по репутацията, включително на правителството? В смисъл, това ли се случва в България? Става някакъв скандал, мина през медията и само тогава има решение. Ако не се бяха обадили... И Бойко Борисов се намесва, за да го разреши. Никой нямаше да разбере, ако не беше станал скандал. Още веднъж казвам, съжалявам, защото от хилядите добри неща, които прави МВР и прокуратурата, от един подобен случай, те едно нищо не са работили през годината. Ще чакаме днес в рамките на деня да видим след разговора ви, който предстои с вице-премиера Цветан Цветанов, какви мерки ще бъдат взети и кои хора ще бъдат наказани. На какво ниво? Бойко Борисов се включи в ефира ни. Аз съм доволна от неговото изказване, семейството, което ще се бори половината МВР. Защото нямам нищо против по сигнал да правят проверки, но не това е начина насред илиенци да ти слагат белезници, да те малтретират, вкъщи да стоят 2 часа пред собствения си дом. Добре, стана ясно. Доволни ли са този личен ангажимент? Как да не сме? Можеха да звъннат или да се обадят и да кажат, имаме сигнал, идваме на проверка или отворете пред вратата. Не беше нужно. Аз искам само да призова хора, които са пострадали също като нас, правим